Здравейте, приятели! Днес ще играем Майнкрафт и трябва поредица. Може би ако открия ако открия как да продължавам клиповете да мога колкото си искам повече от 15 минути, мисля, че ще направя един часов стрим или по-малко, защото не съм сигурен, не съм правил такова нещо, процес на много игри и мисля този път да го направя. Както виждате, съм си настигнал мапове, защото исках да играем, но те се оказаха много тъпи. Така, това не ме интересува, да започваме поредицата. Така. Ще спра на пауза, без да ви лъжа къде отивам, докато се зареди светът. Така, ще пусна само за сида. То ще се казва Recording. Само заради това ще пусна това. Старт, оцеляване и това. Така. Така, пускам го тук. Спирам за малко, че трябва да се изкашлям. Съжалявам за многото стопове, но така прави се. И първоначалната ни цел, както виждате, имаме абсолютно много дърва и там нормално. Така че добре е тази участие да вземем. И първият ни приоритет, който трябва да вземем е дървото. И смятам нещо първо да започвам да копам, да се направя нещо. И да съм сигурен, че имам къде да приюти. Още нещо. И още едно. Добре, имаме легло. Това е доста добре. Така. Убих ми нея. Да чупим още дърво. Обърках се, защото един приятел казва така. И малко се обърках. Сега ще усиля малко звука, ако чуете много силно. Просто напишете в този клип на коментар, дали се чува много силно или аз не се чувам, така че... много силно. Така е.
Така, това държам тук и не се изходим за къщата. Някъде тук. Така, да започваме да се направим. Няма да е много голяма. Тя даже ще е много мъничка, защото на мен не са ми много готини, просторни такива големи къщи. Не са ми много готини. Просто е такава мъничка и отново да се събирам всичко. Това ми стига на мен. Така. Ето така. Всичко ми е ясно как ще стане, хора. Всичко ми е ясно. Имам един крафтинг. Така. Тук. И да се направим малко пътя. И една тека. Така. И да почнем един малък. Ето тук. Стълбички са направени. Има и такова. Охо, супер. Направо. Вот на него да хора. Сега малко кол. Така. Ще стане пауза за малко. Върнах се. Ще дойда после да побера всичко. Ще гледам почти всеки ден да има клип. Казах почти. Не знам дали ще има всеки ден. Дали ще има, но само казвам. Така. Така, сега да направим и... Няма да направим. Ще трябва да наберем дърво. Да вземем дървото. Така, събрахме го. Един твънчет. И искам да съберем още дърво за... Двата или го? И това ще бъде този епизод.
Аз ги събрах вече. Но, нищо. Така. Така. Общо взето ще... Така искам да е къщата. Сложим я на врата. Така. И надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате и да дадете лайк нагоре. Палче нагоре, те. И... ще се прибера в къщата и завършвам. Както виждате, това ще бъде моя дом. И чао! От мен за днес.